Така, по традиция вторник е ден, в който обръщаме специално внимание на здравето. В Световната седмица за борба с глаукомата днес на фокус е именно тихия крадец на нашето зрение, както наричат това заболяване. Над 80 000 души у нас страдат от глаукома, а при нас е един от водещите специалисти по диагностика и лечение на глаукома, доцент Станислава Костова, началник на първо очно глаукомно отделение на клиника по очни болести в УМБАЛ Александровска. Напомням ви, че вие също може да задавате въпросите си по темата на нашата фейсбук страница. Здравейте, доцент Костова. Здравейте. Здравейте. Защо я наричаме тихия крадец на нашето зрение, тази болест? Първо искам да благодаря много на Българска национална телевизия за поканата. Защо я наричаме глаукомата тихият крадец на нашето зрение? Защото общо взето няма някакви сериозни симптоми, които пациентите могат да забележат и да потърсят лекарска помощ. Добре, какво представлява глаукомата като заболяване? Може би първо трябва да кажем, че има много най-различни видове глаукоми. В съвременното определение не се говори само за глаукома, за много най-различни видове глаукоми. Има примерно глаукома при новородените, вродена глаукома, има глаукома на подрастващите, има глаукома при възрастните пациенти. Общо взето най-често срещана, разбира се, глаукомата в частта след 45 годишна възраст. Какво представлява? Това е едно хронично невродегенеративно заболяване, при което се уврежда. Първото нещо, което се променя при пациентите, това е периферното зрение. И чак в най-късните стадии може да се увреди, само че проблемът е, че се уврежда невъзвратимо и централното зрение на пациентите. Добре, а сега като говорите централното зрение, моментално си пипам очилата и си задавам въпроса. Ами тези са с астигматизъм, с диоптрия, с някакви очни заболявания, предразположени ли са повече тогава към глаукома? Смята се, че късогледството е рисков фактор за глаукома. Да, разбирам, че с тази пандемия от късогледи хора, която ни очаква да ни залее след COVID-епидемията. Заради екраните, предполагам. Заради екраните, заради работата на близко разстояние, заради много неща, се очаква и заболеваемостта от глаукома да достигне почти 100 милиона в световен мащаб до 2040 година, което е наистина една така много сериозна цифра. Основният проблем е, че това са пациенти, които са наистина много тежка инвалидизация е заболяването глаукома, защото тя води до слепота. Това са едни пациенти, които не могат да се включат в обществена полза, те струват много скъпо на здравните системи и това е основното. Нищо ли не може да ни подскаже какво ни се случва, освен че имаме, да кажем, късогледство, което е установено? Късогледството е рисков фактор, диабета. Много силен рисков фактор е наследствеността. Ако имате в семейството баба, дядо, майка, баща, първородственици с глаукома, със сигурност трябва да се прегледате. И наистина нищо. Просто глаукомата не боли, не сърби. Не, няма. Окото не е червено. Има ли случай, в който някой да е останал недиагностициран? В смисъл да не е разбрал, че това е причина? Да. Пациентите идват много често, голяма част от пациентите идват с повече от 10 годишна давност на заболяването. Повече от 50% от пациентите идват при нас повече от 10 годишна давност на заболяването. И, за съжаление, идват и хора, които са слепи. Глаукомата е двуочно заболяване, но много често той е в различна степен в двете очи. Когато ние ги сложиме да ги диагностицираме, затваряме едното око и те установяват, че не виждат с другото око. И това обаче е абсолютно невъзвратимо. Затова и профилактиката е най-важното в случая. Какво представлява тя? Колко често трябва да я правим? Разкажете за профилактиката. След 45 годишна възраст, тогава, когато вече са необходими очила за четене наблизо, със сигурност веднъж годината е добре да посещавате вашият очен лекар. Очният преглед не е толкова неприятен, колкото някои други. Освен малкото подухване, което се случва, когато ни мерят очното налягане, но хубаво, това се не боли. Не е толкова страшно. Добре. Доцент Костова, сега стигаме до този момент. Аз хубаво ще отида на лекар. Ние всички ще отидем на лекар. И вие какво ще ми кажете? Тръгнало е и няма връщане назад. Или има? Така, глаукомата не е присъда, със сигурност. Ето това чаках да го споделите. Да, глаукомата със сигурност не е присъда. Това, което ще споделим е, че разполагаме с целия набор. Абсолютно това, което има по света, го има и у нас, като диагностика и като лечение. Ще ви кажа, че ако спазвате стриктно препоръките, ако заболяването е хванато в стадий, в който така предполага много добро лечение, сега излекуване от глаукома няма. Това е
като диабет. Няма човек, който се е излекувал от диабет. Можем да забавим само. Можем да забавим, може да имате абсолютно нормално качество на живот. В момента, като заболяване, което се среща след 45 годишна възраст, примерно много жени забременяват след 45 годишна възраст. Това също е абсолютно възможно. Можете да спортувате, да живеете съвсем качествено. Само трябва да се следите редовно и да следвате препоръките на лекар. Казахте да се следи скрининга за глаукома. Част ли е от един нормален преглед при очен лекар или трябва специално да си поискаме? Много се надявам, че е част. Много говориме с поликлиничните лекари в София, в провинцията. Мисля, че постигнахме в последните години един много добър така контакт между нас и тях. Разбира се, те нямат това, което имаме ние в едно такова специализирано нашето отделение. Между другото, единственото в страната, което е не само най-старото, а то е специализирано глаукомно отделение. Но мисля, че измерване на очно лягане, погледа върху очното дъно е достатъчно, за да се ориентират. И когато вече има проблем, трябва да се срещнете с глаукомен специалист. Аз само си представям момента, в който човек се влюби в жена, в случая, кой е мъж, се влюби в жена, която е очен лекар. Той гледа в очите влюбено и каза, стой не мърдай за секунда и му прави диагностика. И рисува плюс това. Това ще е просто една от нещата, които бих си пожелал да се случат. Но, хубаво, ще отидем ние на лекар. Вие ще ни препоръчате, казвате, трябва да се спазват препоръките на лекаря. Какви са те? Всъщност, какво хората биха могли да правят, след като бъде установена глаукома? Това, което задължително трябва да правят, е през 3 месеца да ходят да се измерват точното налягане и веднъж, поне в годината или при случаите, в които още не е установена в каква степен и как ще прогресира глаукомата, на 6-8 месеца да се правят специализирани изследвания. Те, за съжаление, са така апаратни и скъпоструващи и ги има не на много места, но все пак Здравна каса покрива, Националната здравна каса покрива тези изследвания. Трябва да се прави очен скенер, гониоскопия, пахиметрия. Един така пакет от изследвания, веднъж годината поне, по-сериозни, освен измерването на вътреочното налягане. Защото може би е много важно да кажем, че има и глаукома, която не е свързана с високо очно налягане. Така че това е също... Та част от тези, които казахте в началото, първична, вторична, вродена... Точно така, има глаукома с нормално вътреочно налягане, понеже глаукомата е идиопатично заболяване и ние все още не знаем причината за нея. В повечето случаи това се свързва с повишеното вътреочно налягане, но има и случаи, в които то е съвсем нормално. Така че със сигурност, когато има съмнение, трябва да бъдат консултирани с специалисти. И сега по повод Световната седмица за борба с глаукомата, провеждат ли се скринингови прегледи? Провеждат се от нашите секретарки, така и сътруднички. Смея да кажа, че телефона не спира да звъни. Това, което искам да успокоя българите. Българите е така общо взето, обичаме да бъдем потиквани към нещо, когато ни дойде. Така, когато има кампания, ние сме там и след март месец, така че. Хубаво е, че пациентите се сещат сега, но да знаят, че сме там и след седмицата на глаукомата могат да потърсят помощ при нас съвсем спокойно. Особено ако има някаква генетична предразположеност, може би не е лошо и децата да бъдат следени. Това е много препоръчително. Много ви благодарим.